96 пробичка. Ей. 96. Ей, 96 пробичка. Ей, 96. 96 пробичка. Ей. 96. Уважаеми моминоклисурци и гости, добре дошли на традиционния събор на село Момина Клисура. От името на кметството и от мое име искам да ви пожелая много здраве и приятно прекарване на празник. За организирането и провеждането на този празник искам да благодаря на спонсорите Любомир Марков, Васил Гаджев, Кузман Атанасов Маринков, Атанас Атанасов, управителя на ВиК Белово Петър Додов, Георги Денов, Васил Михов, директор на импрегнация в Белово, директора на фирма БПРО АД, Цанко Маринков и Димитър Геров. На събора присъстват и официалните гости: Илия Луков, Любомир Марков, Кузман Маринков, кмет на община Белово, Васил Гаджев, Дечислава Герова, Анета Кечева, Владимир Пенев, Георги Радулов, кмет на село Дъбравик, Иван Митов, кмет на село Голямо Белово, Георги Палински, кмет на село Габрович, Васил Миланов, кмет на село Минейко, Стойчо Стефанов, кмет на село Сестрин, Ангел Стоев, кмет на село Акаджиево, Милена Милутинова, Борис Петракиев, Христо Чеплаков, Георги Денов, Спас Котев, доктора на медицинските науки професор Донова, Анелия Методиева, Петър Додов, Лиляна Попова, Катя Шопова, Георги Попов, Сава Велкова, Веселина Колева, Васил Михов, архитект Ковачев, Весела Илкова, Марияна Тодорова, Димитър Геров, Атанас Атанасов и Пламен Минев. Давам думата на кмета на община Белово, господин Кузман Маринков. Добър ден на всички. Уважаеми господин кмете, уважаеми моминоклисурци, уважаеми гости, уважаема професор Донова, егреджио сеньор Равера, господин Луков, уважаеми господин Луков, от мое име и от името на общинска администрация искам да ви кажа добре дошли и на моминоклисурци, и на гостите честит празник. И нека свети Марко, закрилника на Момина Клисура, да носи много радост, щастие и здраве във вашите семейства. Както каза господин Маринков, кмета на Момина Клисура, той благодари на всички спонсори. Аз искам лично от мое име да благодаря на господин Луков за неговата така отзивчивост и неговата човещина, гражданска отговорност, така и от която има той като човек, като личност, и винаги готовността му да помага на хората в България. Затова имам удоволствието
да награда господин Луков с златната значка на община Белово и с грамота за изключителния му принос за сферата на културата и дарителството. Благодаря, господин Луков. Голямо удоволствие за мен. Уважаеми господин кмете, дами и господа гости, скъпи сънародници, уважаема госпожо Огнянова, трогнат съм от това внимание и тази обич, отправена към моята персона. Малко по-късно ще ви попея. Благодаря ви. Това ще бъде моя отговор. Разбира се, няма нищо по-хубаво от това да се възпиташ и да дадеш колкото се може повече на хората, защото това ще е видено и това ще остане след нас. Благодаря ви, благодаря ви. Моля всички присъстващи на събора да запалят по една свеща параклиса, след което моля гостите да заповядат в сградата на стадиона, а раздаването на курбана ще започне на параклиса, след което започва и програмата на ансамбъл Белово. Ето!